Минал си по хребата. Вуйче? Я го Вуйче. Вуйче от Америка. Вуйче от Америка, Вуйче Горчило. Ти у Сръбия ме Вуйче Горчило вика. Да, ако не им дава пари, тогава се люсят. Убаво ли? Епа, баба гледаш какво те чува. Тая умная, она умная. Да, братовчетката има вакво куче. Да. Да. Седи яди си ти, острия майка. Майка гледаш, що да си там у него. Баба, я не майка. Грешно. Беше изведи се пасош. Да, имаш. Да. Он беше там додека изведи пасош. Взема пасош. За кой човек говориш? Те се доби на Валентина. И он доби зелена карта. Оди там 5 години на 16 година и взема пасош и не видиш се. Он би си седнал. На кого Валентина? Седеше преди на време. Не пак опада. Нормално. Що му тай тези амерички пасош? Що нормално? Не знам що е нормално. Потрочи 200-300 долара. Колека му стои? Пасош. Жано? Че имате со нас, има дойде да не дуеш, а на друга маса отиде. Жанова? Ама това ми е мощерика и аз Ама ако я не се немойте да претираме Жанова, ти ако... Бабо, бабо ти сладоле? Да. Браво си. Браво. Пасош не ме ти го трябваше Жано? маче. Я го... Ти знам я маче, ако сакаш маче. Челек пораснат малко, 3 мачки му чува. Сакаш и мраз. Не разбираме. Едно чу. Тук сакаш и мраз. Жано, ти в Англия келнерка да не работиш? Шо? Лимон, вода. Жано? Добро, ти сакаш и мраз. Не. Ти сакаш и мраз, Не. дечко. Ти келнерка да не бъдеш там. Стави му едно. Стави му едно, кажа жената и ти трябва жените да слушаш. на От мачето това ли? е едно. Мачето е гост тук. Мачето сам се кажу. Много ли обава? Ама чекай, ние обичаме вода не поръчаме за нас. Ябе върху Обична. лимон. Лимон. Всяки дойде. Всяки дойде. Я ти вочка от чеченцето. Леле, баба, колко бав сладолец си не. Ай, пауза, доста да не трочиме струя.